Свободи, скъпи приятели, скъпи съграждани, скъпи гости на традиционния митинг събор Баба Кондо. Както всяка година, така и днес отново сме тук, за да засвидетелстваме за пореден път това, което ни обединява и това, което ни прави силни, а именно нашето единство. Въпреки превратностите на съдбата, въпреки трудностите, с които ни сблъсква ежедневието, въпреки противоречивите и често враждебни сигнали, които идват отляво и отдясно, това в никакъв случай не ни плаши. Напротив, ние сме, може би, онази общност в България, която повече от всички останали сме свикнали да ни мразят, свикнали сме да не ни се доверяват, свикнали сме да гледат с нас с подозрение. Ние сме свикнали, обръкнали сме и знаем, че само... Geçer, gönül bu sevdadan vaz mı geçer?